Какъв е този момент за теб? Много специален, защото всеки един лескар знае какво е преминал през последните 17 години. Мисля, че това беше, не знам дали, може би най-сладката титла, може би една от най-сладките титли в Левски. В такова състояние, в което беше клуба, къде тръгнахме и къде сме в момента. А сега на къде? Тук насетне, какво мечтаете, какво искате? Нека да свърши първо този сезон и от лятото да направим една добра подготовка и да атакуваме турнирите. Кой беше ключовия момент в това първенство? Най-важно. Най-важният момент беше първо колектива в нашия отбор. Той беше на първо място. Нямаше нито един футболист да се позволи да бъде над другия. И всеки матч излезахме за победа и бяхме наистина изключително мотивирани и всеки матч дисциплинирани за една победа. И мисля, че в евротурнирите до последния матч изиграхме едно добро европейско пътешествие. Кристиан, честита титла. Ти си един от лидерите на този отбор. Как така българите, по-опитните най-вече от вас, успяхте да обясните на чужденците какво е Левски, за да играят с сърце и душа всеки един мач за този отбор? В събрекалните сме събрани едни изключителни футболисти, момчета. Ние сме едно изключително ядро, абсолютно всеки допълва с неговото присъствие по един или друг начин. Благодаря ви, колеги. Приятна вечер.